Добър ден, колеги! Да ви покажем една завършена инсталация и какво трябва да се направи след като инсталацията е завършена. Преди да се подпише документа за акт 16 с новия екип Кироцу 65, мериме първо как е ток. Напрежението е 220 между земно и нулата 2 волта. Значи е приемливо. Какво правим сега? Пускаме на диференциала да пробваме да видим дефектно-токовата защита, дали ни работи дефектно-токовата защита. Правиме тест преди да се подпишат документите. Двадесет и 4 милисекунди тарда да изключи. Пак. Дефектно-токовата защита е окей. Сега ще я пуснем на рампа да видим как работи. И ни показва при кога изключва. 21 мА. Добре. Дефектно-токовата защита е окей. Всичко ни показва, че е окей. 1,54 Ом. Прекрасно. Какво правим без земно? Като откачиме земното, ни показва, че няма земно. Махаме нулата и не мога да направим, и ни казва, че е червено. Не може да се направят пробите. Понеже с автокорените правим теста окей, същото ни показва 1,49 Ома. Значи само може вече да се подпише документа. Да пробваме инсталацията. Имаме ток, казва, че мега нула линия 1,9 Ома на цялата инсталация. С това приключваме. Вече мога да кажем, че мога да подпишеме. Ако имаме друга дефектно-токова защита, променяме си дефектно-токовата защита на каквато на нас ни е удобно. В този случай е АЦ и всичко окей. Благодаря ви. Сега отиваме да правим документите за тази инсталация, че всичко е окей.